българската народна музика е събрала на сцената в зала тържествена на Военна академия ентусиастите, желаещи да изучават фолклорни танци. Екипът се е сформирал преди 3 години, а идеята е на подполковник Виолина Вълева. Тя кани всички желаещи от структурите на Министерство на отбраната да се присъединят към трупата. Ами, ние винаги сме били отворени за хора, които искат да дойдат, да потанцуват, да се повеселят и да се отпуснат. Така че, ако покаже времето, никого няма да върнем. Нашия ръководител също. Неговия състав за последните 3 години нарасна двойно, което означава, че той е отличен професионалист. И може само хубави думи да говорим за него. Тодор Димитров е капитан втори ранг, катедра военноморски сили и споделя, че народните танци го зареждат с положителна енергия и сплотяват колегите. Знаем, че във всичките си занимания хората дори преди битка са изразявали своите емоции и своето единство в танц. Също и знаем, че българската войска още преди, когато са тръгвали на война, примерно когато са ги изпращали от селата също с танци, народни танци, та идея за народно обединение, за единство също е била по този начин изразена. Колкото и странно да е било това за чужденците, и съм гледал и репортажи такива стари от тия ритуали и са го възприемали за нещо странно, но това си е в характера, в нашия заложен от хиляди години. Сега ще опитам да науча стъпките на Разложко хоро. Дани, покажи от всяко дърво става ли свирка. Става желание да има дървото. Давай. И раз, два, три, четири, пет, риташ отпред. И резултатът не закъсня. Ръководителят на ансамбъла Даниел Костов всеки декември от 3 години насам прави благотворителен концерт в залата на Военна академия. Инициативата се нарича «За бъдеще добро да се хванем на хоро». Как започва всичко? Ами, една от танцорките, която е тук, е майка на един мой много добър приятел. Всъщност е ученик и още от дете ме познава и изявиха желание да се провеждат танци и така започнахме полека. Има ли хляб в тях? Има. Танцуват.